Здравейте! Почнахме много да играем светът Survival. Този епизод се пада епизод 2. Така. И не знам, че нямам пак да трябва бързо път. Ще да мога да направя това. Ще пусна. И добре, вече сме готови. Събрахме даже не ми се върши. И тук сега ще направя някаква мина. Още минута да направя сега. Но не, сега. Къде ми е? Пада. Странно. Сега за малко напаза и когато тълмията ще включим. Как се върнахме, направихме някакво и сега малко да покупая. Айрон. Не съм малко чего да има. Доста бързо стана този епизод. Не, това беше. Какво? Яко. Мъжи ми даде. Айрон, what the? Има ли още? Диаманти, Езе. Защо няма още? Колко са? Кажи ми, бате. Супер. Защо точно във втори епизод диамантчета? И то в третата минута на втори епизод. Искам още. Колко мала. Пътяко. Якото момче. Давай. Има куда. Още малко. Диамантите. Дама. Супер! Добре, мисля вече да приключим епизода. Пети левел. Адион банчет.
Супер! Супер! Добре. Това беше всичко от мен. Аз съм Пигмена. И не забравяйте да абонирайте се, харесайте ми клипа и благодаря, че гледахте.